Здравейте, скъпи приятели! Молитвените размисли днес ни водят към решение за избор. Всичко или нищо. Зная, че всички сме убедени в какво? Че Бог се интересува от моето и твоето сърдечно разположение в нашите взаимоотношения с Него. Той ни познава твърде добре. Винаги ни желае най-доброто, а знае и препятствията по пътя, които ни пречат, за да го постигнем. А Божията воля е да живеем в радост, мир, наслада, в Неговия дух, които ни правят наистина блажени. Бог вижда как и какви неща в сърцето ни е вързано в различни зависимости. Затова ни призовава: сине мой, дъще моя, дай сърцето си на мен. Именно за това Исус каза на богатия младеж: едно нещо не ти достига. Иди, продай всичко, което имаш, раздай на бедните и ще имаш съкровище на небето. Тогава ела и ме последвай. Бог го обикна, оцени неговия устрем за живот в вечността. Затова му посочи как може да се освободи от зависимостта на богатството, за да продължи пътя си, разчитайки на Бога, да му се довери напълно и завинаги. Този млад човек беше на кръстопът. Той дойде на точното място, при Господа, и с желание за нещо прекрасно. И четем в Лука 18 и го попита: благи учителю, какво да направя, за да наследя вечен живот? Въпросът може да се постави и така: как се постига вечен живот? А младежът познаваше себе си. Той се стараеше да върши Божията воля, но осъзнаваше, че нещо важно не му достига. И тъкмо за това дойде при Исус. И въпросът му беше неправилен, и отношението към учителя не беше точно, но му прощаваме, защото Исус видя искреност в неговото търсене на вечното, непреходното, за това, което живеем истински. Мъдър човек е казал: стремежът ни към вечния осмисля земния ни живот. Днес състоянието на съвременния човек не е по-различно от времето, когато Исус бе на земята и проповядваше покаяние, приемане на Божието царство, посвещение в живот на Господа. Човекът днес също е изцяло ангажиран с материалните си придобивки, удобство, комфорт и не е склонен да се освободи от тях за нищо на света. И защо ли? Защото това му носи някаква сигурност. И малко гордост от постигнатите успехи в образование, кариера, личен бизнес, обществено положение. Но въпреки покорените върхове, без Бог, вътре в себе си човекът усеща празнота и неудовлетвореност. А Бог иска да ни извади от тая летаргия и да ни постави в съвършената си воля, за да имаме в Него един динамичен и вълнуващ живот, в който да разчитаме единствено на Него и на нищо друго. Ако ще бъдем зависими, то нека да бъдем зависими единствено от Господа. Именно за това в живота ни идват и трудностите, различни ограничения, проблеми с послушанието на децата, например, специална грижа за възрастните ни родители, или фалиране на фирмата, в която работим и имаме някаква финансова сигурност. Някакво заболяване идва. Или раздяла с любими приятели, които Бог призовава във вечните си жилища. В тези и във всички по-малки неудобства в ежедневието ни, ние можем да приложим мъдростта на апостол Павел, която той записа в Римляни 8:28. Всичко съдейства за добро на тези, които обичат Бога. Тези трудности ни събуждат, карат ни по-усърдно да търсим Бога и ни водят до по-голяма близост с Него. Съветът на Господа бе най-доброто за търсещия младеж. Иди, продай всичко, което имаш, и дойди и ме последвай. Но това е доста радикално, Господи.
А щом искаш свобода от товарите си и това е Божия път за теб, по който трябва да тръгнеш, довери му се. Защо да не го направиш? Или искаш да му обърнеш гръб и наскърбен завинаги да се разделиш с Господа и вечния си живот? Да, Евангелието, принадлежността ни на Бога и Неговото царство е вземане на радикално решение. Или целия влизаш в него, или ще чуеш един ден: никога не съм те познавал. Трябва да се решим за Христос, да вземем правилното решение и да го изявим ясно, смело и точно. Да, да или не, не. Или приемаме Неговата воля, или я отхвърляме. Няма среден път. Веднъж апостол Петър попита Господа: ние оставихме всичко и те последвахме. Какво ще получим? В Лука 18 глава Исус му отговори: истина ви казвам, всеки, който е оставил дом, жена, братя, родители или деца заради Божието царство, ще получи многократно в настоящето и в бъдещия свят вечен живот. Въпросът е: искаме ли да преживяваме всеки ден Божието снабдяване, да живеем в мъдрост, сила и водителство? Тогава трябва да му се доверяваме за всичко и във всичко. Нека предаваме на Бога това, което ни е поверено. Да живеем като верни настойници на всички възможности и притежанията ни. Бог е всемогъщият, който държи богатствата не само на земята, но и в целия всемир. И нека да проявяваме щедрост и доверие в Божиите възможности, които Той отключва за нас. Защо понякога си мислим, че нашето даване може да надмине щедростта на Бога? Предизвикани сме да имаме благодарни и щедри сърца, които да са готови да се разделят с всичко и всеки, което Бог посочи, че трябва да му дадем, че трябва да пуснем, да се освободим и така да позволим на Бог да работи по Неговите начини за нас. И това е истинската свобода, истинската вяра и пълно доверие на Бога. И в този контекст Господ ни посочва образа на бедната вдовица при съкровищницата на храма, като най-високо оцени нейното нищожно дарение от 2 лепти, да кажем 2 стотинки. Защото Господ заслужава да откликваме на Неговата любов с благодарност. И не е важно само стойността на даденото за Бога, но да жертваме с любов, без да се скъпим и не от принуда, защото Бог приема и зачита само жертвата, която е доброволно дадена от цяло сърце. Молитвата ни днес е сериозно да размислим върху поучението на Господа към богатия младеж, като го приложим лично в нашата ситуация. Остави нещата, които постоянно ти казвам, че трябва да се разделих с тях. И тогава ела и ме последвай. Който има уши, нека го чуе. Разделяме се, приятели, до следващата ни среща в кратки молитвени размисли.